процесът по приемане на дървесина в компаниите, как тя се озовава при тях и защо цената е по-висока? Да, най-общо мога да кажа така. В държавните горски стопанства се провеждат търгове. На тези търгове участват компании, дали са дърводобивни, дали са дървопреработващи. Те играят на тези търгове и цената, която се получава, е в зависимост от качеството на дървесината, в зависимост от района, от който се добива дървесината, в зависимост от това как ще бъде добита, колко лесно ще бъде добита, и това формира в крайна сметка някаква цена. Защо цената се покачи? Това е един въпрос, на който има няколко отговора. Те са в няколко посоки. Единият от тях е това, че през 2020 година беше намалял добивът. Разбира се, беше намаляло и потреблението на масивна дървесина, но 2021 не само, че се навакса, а се получи изпреварване. Нуждите бяха по-големи, отколкото това, което се предлагаше на пазара. Това беше едната причина. Естествено се повиши търсенето. Втората причина, която нагнети напрежение в сектора, беше заповедта на министър Бузуков под влиянието на тогавашния изпълнител директор Александър Дунчев да се намали ползването в горите в фаза на старост или така наречените вековни гори с 30%. Оттам, освен че реално бе ограничен добивът на дървесина, се достигна до една психоза. След като има ограничение, значи ще има липса на пазара. И разбира се, когато има усещане за липса, има и спекула. И тази спекула доведе до такова повишаване на цените, което смея да твърда, че надмина нашите очаквания и доведе до трайни последствия за браншове дървообработваща и мебелна промишленост. А как се случва един търг? Ами те са електронни търгове. Самото горско стопанство обявява начална цена. И на тази начална цена в рамките на няколко минути играят всички, които имат интерес към тази позиция. И този, който даде най-висока цена, печели търга. Това е най-общо, нали, на популярен език. Няма да влизам в технически детайли по отношение на търговете. Имате ли някаква информация тази година горе-долу цените, от които започват търговете? Дали са по-високи от миналата? Трудно ми е да кажа конкретни числа, но смея да кажа, че първо добива в момента не е достатъчно голям. Ние отдавна се бориме добивът на дървесина, който се отнася спрямо приръста, да бъде над 50%, какъвто е в момента. Защото в развитите страни с развита горско-стопанска промишленост този добив е 70-75%, достига до 90%. При нас, както ви казах, е 50%. Значи, първо, ние добиваме по-малко, отколкото гората би ни дала. И второ, дори и това понякога не го достигаме. И това води до недостиг на дървесина, това води до негативни резултати, свързани с нашата индустрия. Има ли компании, които са споделили с вас, че нямат достатъчно материал тази година български и им се налага да внасят? Разбира се, имаме сериозен недостиг в големите ни дървообработващи компании, които произвеждат плочи от дървесни частици и плочи от дървесни влакна, и ориентирани плочи с ориентирани частици, така наречените OSB, другите са MDF, популярни сред населението, и ПДЧ. И другите, които силно пострадаха от тази криза, са производителите на мебели от масивна дървесина, например Средна гора, производител с много големи традиции, най-голямата фабрика за столове на Балканите, която работи за ключови вериги, вериги като IKEA и Stokke, загуби над 50% от своите договори за износ. Защо? Защото цените, първо, нямаше дървесина. Когато се появи достатъчно дървесина на пазара, цената беше неконкурентна. В другите страни цената с 20% до 30% е по-ниска. И разбира се, че големите играчи, големите марки, те знаят много добре къде имат шанс да получат по-добра цена и се възползват. Ние в една ситуация, в която 2021 година се отвори страхотна ниша за българските компании, когато производителите от Китай първо не бяха на ниво заради COVID-кризата, второ се повишиха страхотно цените на доставките от далечния изток и масово западните компании, търговските компании се преориентираха към по-къси серии, към по-бързи доставки.
България е идеална страна за това. Но ние загубихме този шанс. Ние не се възползвахме като държава да имаме повече принадена стойност, да имаме повече данъци в бюджета. Не получихме необходимата подкрепа от държавата, в частност Министерство на земеделието. Толкова срещи сме направили с Министерство на земеделието, но в крайна сметка всички обещават, но никой не направи това, което беше необходимо. За съжаление, така губиме работна ръка, губиме данъци в бюджета, губиме и възможност от тази прекрасна суровина, каквато е масивната дървесина, естествена, възобновяема суровина, да дадем повече принадена стойност. Защото ако се върна на въпроса за дървата за огрев, дали това е най-добрият вариант да изсечеме 1,5 милиона или 2 или 3 милиона кубика дървесина, за да отиде тя в печките. Какво става с въглеродния диоксид, който както сме го съхранили в дървесината, така и го изхвърляме през комините на печките. Съгласен съм, има региони, има хора, които наистина са социално бедни, които имат шанс чрез евтина дървесина да се отопляват. Аз не казвам, че не трябва изобщо да има дърва за огрев, но и държавата много се фокусира върху дървата за огрев, а същевременно не се фокусира върху една индустрия, която може да донесе огромни доходи за бизнеса, на практика и данъци за държавата. Има ли държави в момента, от които българските компании предпочитат да внасят заради по-ниска цена? Със сигурност, когато има ниша, се появяват и нови възможности. Там, където има недостиг, винаги се появяват нови доставчици. Ние се бориме с конкуренция на полската мебелна индустрия. Да не говоря, това е Европейския съюз. Също така румънската и някои други, но не забравяйте, че ние граничиме с Турция. В Турция мебелната индустрия и дървообработващата индустрия са приоритет за правителство. Те бяха подпомогнати по време на COVID-кризата. Там имаше протекция, там имаше забрана за износ на техните суровини, за да може те да получават суровина на по-добра цена. И ние как да се състезаваме с тях? Къде са нашите шансове? Когато говорим за дървообработване и дърводобив по-скоро. А при дърводобива какво бихте казали на екологичните организации тогава, които са твърдо против? Да, първо искам да уточня, че ние като браншова камера покриваме секторите дървообработваща и мебелна промишленост. Дърводобива е междинното звено между горското стопанство, между лесовътството и нашите две индустрии. Дърводобива, за съжаление, е най-слабото звено. Това е нещо, което пречи и на двете части от веригата, защото е доста примитивно, доста неподкрепено с програми, европейски програми за конкурентоспособност. И това е едната причина, поради която това става пречка за добрата работа от началото, от гората, от отсичането на гората до крайния продукт, който трябва да бъде. Така че дърводобива наистина е проблемен. Освен цените на търговете, какво смятате, че също основно повишава цените, може би в момента, на мебелите? Да, освен на цените на енергийните ресурси, със сигурност цената на труда се повишава. В последните 2 години значително се повиши цената на заплатите в нашия сектор, защото ние сме на практика един високо индустриализиран сектор в повечето фирми. Имаме нужда от високо квалифицирани, добре подготвени работници, служители, и за да осигурим такива, сме принудени да заплащаме и достатъчно добри заплати. Това също е част от фактора увеличаване на цени. Разбира се, не мога да подмина, че и материалите по една или друга причина, спекулативно или не, също повишиха своята цена, и това също доведе до покачване на цените. Дали има навсякъде елемент на спекулация, не мога да кажа, но покачи се метала, покачиха се пластмаси, покачи се масивна дървесина, все пак световен мащаб също се покачи цената. Всичко това доведе до повишаване на цените на мебелите. В обществото
има едно неразбиране по отношение на ползването на горите. Може би мога да дам много прост пример. Това е както с хората, които искат да щадат живот, защото им е мило за живот и казват не трябва да ядеме месо, но в крайна сметка почти всички ядеме по една или друга причина месо. И все пак, ако за животните говорим за същества, които може би сме по-състрадателни, при гората нещата са много по-простички и много по-лесно разбираеми. Една гора, за да расте и за да има прираст, тя трябва да се управлява правилно. Какво означава да се управлява правилно? Да има устойчиво развитие. Това означава, че тя трябва да бъде подложена на определени сечи. Те са различни сечите, няма да влизам в технически подробности. Това помага на гората да расте здрава, това помага на гората по-бързо да расте, прираста да й бъде по-голям и това помага в крайна сметка ние да получаваме природен ресурс. България е осма страна по горски територии в Европейския съюз. България е на второ място по защитени територии в Европейския съюз. България има страхотни гори. Знаете ли, че за 60 години в България горите, запаса от дървесина се увеличил от 260 милиона на 720-750 милиона, даже ако се направи инвентаризация, може да се окаже и 800-900 милиона кубик. Значи, ние не сме си унищожили горите. Това е първото неразбиране. Хората някакси, когато видят, че се отсече едно дърво и смятат, че е направено престъпление. Не, вижте, ако оставиме гората непокътната, окей, може би има някои процеси, които ще бъдат добре, но влезте в Борисовата градина, където няма никакви въздействия човешки, пълно е с паднали дървета, редовно падат и застрашават хората. Тези дървета гният, те са първо предпоставка за развитие на различни вредители, след това пожарите. Ми в България ние губим повече дървесина от пожари, отколкото добиваме едва ли не. Когато се предприемат правилните действия за управление на горите, тези пожари ще бъдат много по-малко. Когато едно дърво стигне до своята зрялост и фактически падне, то ще изгние, ще върне този въглероден диоксид, който имаме събран в него. Защо преди да е паднало това дърво, да не направим от него полезен продукт? Ето, давам ви още един пример. Министерството на земеделието казва да върнем български продукти на масата. Ама дали ще имаме българска маса? Дали ще имаме дървесина, за да направим българска маса? Защо не се борим да затвориме цикъла? Не само Министерството на земеделието отговаря за горите. Аз затова го казвам. Защо да не затвориме цикъла и продуктите, и масата да бъдат български? А това зависи от голяма степен от желанието на политиците, на управляващите да осигурят този сектор с суровина, с дървесина, тя правилно да бъде използвана. Разбира се, че сме против незаконните сечи, в никакъв случай не подкрепяме такива практики, но пък подкрепяме добивът на дървесина да бъде на необходимото ниво и като механизация, и като количество.